Здравейте, аз съм Гери и в днешното видео заедно с Тани Стефи ще ви представим нашия нов видеопроект. Тримата ще ви покажем една определена и много популярна прослойка от нашето общество. А това е нашата интерпретация на техния вълнуващ и усеян с трудности живот. Разбира се, ситуациите, които ще видите, са преувеличени с цел хумор и не са правени към момента. Заради това ви приканваме да се въоръжите с чипс или пуканки и да се настаните удобно. Здравейте, с какво мога да ви съдействам? Търся продуктите на марки Якобс. Госпожице, магазина за хранителни стоки е след бутика ни, ето там вдясно. Абе, какви хранителни стоки и какви 5 лева, да не съм се витьорка? Не, госпожице, не съм си помислила такова нещо, просто там може да намерите марката кафе, която търсите. Абе, момиче, ти от Макс ли падаш? Аз ти говоря за от Котир висша мода на марки Якобс. Ти тук ме пращаш за кафе, само чатката ми струва повече от 10 твои месечни заплати. Оф, ти надали си виждала висша мода? А, имате предвид Маркс Джейкъбс. До каква сума търсите неговите модели? Цената няма абсолютно никакво значение. Добре, ето това е най-новият ни модел от марката. Оф, господи! Абе, какви са тия дрипи, дето ми ги предлагате? Дрипите, с които съм облечена от дрипшопа, струват повече и изглеждат по-добре. Госпожите, всички стоки в магазина са от последните лансирани колекции. Mm-hmm. И кой е най-новият ви модел? Ами ето този струва 2900 лева. Моля! 2900 лева за това? Абе, вие полудяхте ли? Нещо тук до 20-30 лева нямате ли? Ами за 20-30 лева можеш да отидеш в гиздилницата да видиш има нещо като тая селска джувка, където си я турнала на главата. Моля! Как може да ми говориш така, бе? Отивам си в Евроленда! Бързай, да не изпуснеш разпродажбата. Мамо, сега да те предупредя. Георги е момчето на моя живот. Той е много интелигентен и сериозен. Шестица от тотото изкарам с него. Виж отвън каква кола кара. Въй! То с кво работи, мама, че кара та смазна кола? Не знам, майко. Не съм го питала, ама в никакъв случай няма да ме излагаш. Няма да казваш, че не съм завършила и в никакъв случай няма да казваш, че ставам посред нощ, за да лъмтя слънина, за да заспя. Чики ма из глава. Тос от голямото доброто, кифтетата ще ги яде ли? Оф, майко, не знам. По ресторантите, като ме е водил, не е ял кюфтета. Георги, това е мама. Приятно мамо, ми. Това е Георги. Първият обиеч мъж. Ми, Сашко! Мамо! Виж какво, Лео, че ни се стяга. Аз съм е преценил дъщеря ти колко пари струва. Ами да, тя, наша Пенка е много добра момиче. Едничка на мама. Я, сега кажете, какво е да ви си пя да ядете? Агнешки, котлетчета, нещо? Леоче, то смърди на кюфтета в тая къщата ни се трае. Я изважда рекията и кюфтетата, че като гледам се гипсирала от всякъде. Ох, да ми се успокои душишката, че си наше момче. Мамо, ако може и малко люти чушчици, че Георги много обича. А, какви люти чушчици, ма? Нали знаеш, че от тях те е разслабва стомаха? Оня ден 2 часа съм чистила туалетната чиния след тебе. Да ги оправят тия дубки, бе, да му се напиши. Оф, пухи, бе! Не можеш ли да караш малко по-плавно? Ма не мога да си сложа тази спирала така! Ама е, кифо! И аз си ми казал още един път, пухи, и аз си обърсала предното стъкло. Ама е, простак! Това стъкло ще бърше, бе! Ти знаеш ли, че той маникюр е 30 лева с дискаунта? Я по-добре вземи обърника вкъщи, че забравих да си бетонирам косата. Ти луда ли си, ма къде ще обърна? Всички улици са еднопосочни. Еми, да, де. То до нас е еднопосочно, нали? Само направо. Какъв е то непознат? Ало? Здравейте, Габриел Катоплева. Обаждаме се от MCJ Communication във връзка с кандидатурата ви за работа. Ама, коя Габрилка търсите, че тя и баба ми е Габрилка? За позицията промоутър на плажа предполагам, че не е за баба ми. Ама от коя фирма викаш, че звънкаш? Че аз там в нета на всякакви обяви цъках. MCJ. Да, сещам се. От мама си Джаса, нали? Да. Заповядайте утре в 10 на интервю. Хубаво де. Хайде, утре ще се видим. До чуване. Ох, той пич, дето ми звъня вчера за интервюто, ми звучеше като неженен.
И я да си сложа кожената поличка, като бях съм витьовка по една стотачка, пък ще ми изкарваше на ден. Нещо обаче съм много скъдна в балкона. Трябва малко зрителна измама да има. О, и това ще свърши работа. Пък по-нататък, като ме повишат, ще ги апгрейдна в силиконови. Гледала съм, че дракуините така правят. Защо и аз да не се възползвам от силата на грима? Нямам ангизи за хиалурон, ама ми се ще да съм леко щипната в устните. Номера на Кайли Дженър трябва да сработи и при мен. Бомба съм! Ярко червил и ще му лови сначенето. Здравейте, госпожа Работникова ви очаква. Госпожа? Е, може пък и тя да се впечатли. Ами тук сега нашли на тази конференция беше супер сложно, обаче аз успях да се справи сега, ме готвят за кандидатстването ми в Кембридж и направо съм супер развълнувана за... Знаеш ли аз какви обувки си хареса хубаво на ден в минула? Не мисля, че трябва да си променя цвета на косата. Ама чакай сега, тук аз ти говоря за как ще ме приемат в този университет, ще бъде супер яко, защото като го завърша... Да, ще си купиш нови дънки и аз така мисля мощността. Ами... Тие вече са позахабени. Ама какви дънки бе, моите момиче, аз ти говоря тук за образование, за Англия, за Брексит и знаеш какво положението там в тази страна сега... Мокни! Ужас! Край! Мале ще го убия тоя. Вчера съм качила снимка във Фейсбук и той не ми е харесал, може да си представиш. Нищо не означавам за него! Мухлю нещастен ще му източа цялата кредитна карта. Тръгваме с мен на шопинг! Това беше края на тази част, а тук и тук можете да гледате останалите две части. Линкове към клиповете на Стани Стефи също ще има отдолу в бокса с информация, така че не забравяйте да проследите останалата част от тази трилогия. Дайте лайк на този клип, ако ви е харесало. Освен това ще очакваме да ни напишете в коментарите какво ви е харесало. Също така не забравяйте да се абонирате за нашите канали, за да не изпускате новите ни видеа и да споделите това видео, ако ви е харесало. Айде, чао от нас! Чао!